Изглед кога аз съм Ален и това ще е втори епизод на Браухала и последен или предпоследен видеоклип, който снимам от телефона. И след това започвам да снимам от Camtasia 8. Ще играем отново онлайн. Втори епизод на Браухала. Чакайте. Съжалявам. Така. Нека започваме. Welcome to Brawlhalla. Така. Онлайн. Значи, ще имаме в Free-for-all. Аз разбира се ще съм стоя. Да. Окей, започваме. Чакайте, нека си настроя всичко. Не сме започнали още. Нокаут! Okay, you are ready? 3, 2, 1, steady! Обаче! Чип, get down, man! Чип, ти отли си, бе! Чип, ти отли си, бе! Ти нормален ли си, бе? Чу! Боже! Мале, ние сме трите най-силни, бе! Те са трите най-силни от игра! Те са трите най-силни от играта и срещу едно горе-долу слабаче, мен. Абе хора, тая игра ще е абсолютен провал. Абсолютен провал. Не, както се белязвате, тая игра ще е просто абсолютен провал. Ама абсолютен провал, ако знаете какво значи. Гледайте. Просто ме размазах. Еми нищо хора, каквото такова, звука малко ми. Чакайте, зържете. Къш. И точно. Бийте се взаимно. Бам. Шъра. Не, що скачи, бе? Но, иначе то ето синия е мега силен човек. Не трябва да се занимаваме с него. Гледайте, просто ме... О, кой го удря? Гледай. Нокаут! Мале, точно мене удариха. Тая се каза Хатори, дет съм пред нея сега. Дет скачам. Това е Хатори. Червена. Как ме размачката, бе? Аз Хатори един път я нокаутнах и... Get out, shut up! Аз мисля, че аз изстрелях. Не, тя мене се оказа, че изстреля. Не, бягай. Не. Окей. Зарежи. Давай, извикай го. Не бе. Къде ходи, бе? Не, вземи меч. Ще взема това. Знаете ли. Вземи меч. Точно. Ну! Мале как го нокаутнах. Аз вече имам 0. Абе, може и пак да сме на второ място. Какво? Къде? Горе съм. Нокаут! Тая носи. Не трябва да се занимаваме с нея. Shut up! Смена ли, бе? Shut up! Уоу! Малко пресилено играете. Shut up! Мале как е страска тая. Shut up! Ей! Shut up! Вие двете ли вече? Вие двете ли справите на важните? Не! Shut up! Get out! Ми хора, не. Хатори ще е на първо място, казах ви, че... Чакай! Мене не са ме нокаутирали, аз мислих, че ме нокаутираха и... Така става. Не смей. Не си взех оръжие. Не падай. Не. Нокаут. Не. Вземи си го. Иначе. Човек. Долу. Не. Що ме нокаутва, човек? Луди ли сте, бе? И вече седя без ръце. Вече се бия.
Къш. 5, 4. И е най-граше. Съжалявам, че толкова кратко ме най-граше. Player 3 wins. И... Как съм на четвърто място, бе? И са... Online. Ми и втори игра, май. Не, може би ще спъклипа по време на играта, понеже. Чакай! Но ние не сме започнали. Пак ли той, бе? 3, 2, 2, 1. 1. Brawl. И, значи, от първата секунда просто ми. Извикай го. Точно така, бе. Не, жи. Тя ми угъжи, аз къде съм аз? Абе, аз се хвърлям и не знам. Ти отли си, бе. Тя ми угъжи, ти отли си, бе. Къде съм, бе, че? Взех ли? Взех, буди ме. Ей са. Ела ми. Казах ти, ед са, проси, нокаут. Бам! Кой нокаутирах аз? Нокаутирах ли някой? Какво казахте? Нокаутирах ли? Да, нокаутирах. Аз съм първи. Къв то кон. Shut up! Къш, бе. Къш. И може би след 2 секунди ще спра клипа. Ще ви кажа още от сега довиждане. Понеже просто днеска не ми е добра охала. Бам! Значи тък му казаха shut up. Мале, как ме? Къде съм? Ето ме. Точно така. Shut up. Ето са вече размазан. Нещата станаха брутални и то много. Shut up! Ей! Как ме нокаутира този, бе? Ми на второ място. Ако изобщо не спра видео. Не, на второ място съм, няма как да престя. Виж. Съм на трето? Не може, не. Къш, умираш. Shut up. Къш, умираш. Просто, чао. Shut up. Айде бе! Играта скоро свършва. И... Зарешете, хора. Няма, може и на последни да съм. Важното е, че все още имам силата да играя. Аз го нокаутвам, бе! Да. Оп, аз нокаутирах. Shut up, нокаут! Чао! Shut up! Къде ме пращаш, бе? Къде? Срамота вече. Shut up! Мале, не, последната секунда. Не! Трето място! И довиждане, хора, това ще е всичко за този епизод. И довиждане! Чао!